Какво разполагаме в случая? Разполагаме с два мотора, четкови мотори, клас 545 се водят, почти никаква разлика от клас 540. Работно напрежение от 6 до 12 волта, ампераж 1,6 ампера, това е при максимални обороти, при максимално натоварване. Два мотора, спид контролер четков, доста силен спид контролер, който има максимален ток от 320 ампера, допълнително монтиран радиатор и вентилатор за охлаждане. В нашия тест сме изключили вентилатора, за да може да изследваме дали ще има някакво загряване въобще, понеже амперажът на двата мотора е много малък и смятаме, че няма да има никакво загряване на моторите. Спид контролера с какво разполага? Разполага с бутон за включване и изключване. Кабел, който се свързва към приемника. Захранващ кабел. Захранващия кабел с бялата буква, той се свързва директно към батерията, която ние имаме в момента, уловен акумулатор на 12 волта. Най-евтиният вариант за лодки за захранка е използването на уловни акумулатори. Малко тежки, но мисля, че това няма толкова значение при този тип лодки. Също така имаме и два изхода, два мотора. Червен кабел за първи мотор, червен кабел за втори мотор. Това, което е хубавото при този спид контролер, е, че той има вътре вграден бек, което означава, че не е необходимо да използвате допълнително волт регулатор, който сме използвали в случая в предния ни клип. Той вече не ни е нужен, това са едни допълнителни пари, които няма да бъдат дадени за оборудване. Както и батерия за приемника. Приемника се захранва от спид контролера и от 12-волтовата батерия. Какво правим? Свързваме спид контролера към първи канал, тротъл. В случая апаратурата е настроена за подаване на газ от първи канал, от тротъл канала и е свързана за управление на мотора с реверс, което означава, че в средно положение моторите ще бъдат спрени. От средно положение нагоре започва движение напред, от средно положение надолу започва движение назад. Свързваме спид контролера към приемника. Тук трябва много да се внимава, за да не се обърка кабела. Общото кабелите са еднакви. Черен кабел не е външно, червен и бял кабел. Винаги черния кабел минуса се пада най-отвънка на приемника. Това е свързването. Свързваме го към първи канал. Приемника към спид контролера, съответно към волт регулатора. Включваме предавателя. Предавателят е включен, проверяваме напрежението на предавателя нормално 12,5 волта. В нашия случай включваме спид контролера. Черното е минус, всеки знае, плюс червеното. Вече ми подаваме напрежение към спид контролера, след което включваме от бутона и самия спид контролер. Виждаме, спид контролер е включен. Приемника свети червено без дъга, което означава, че е свързан към предавателя. Чухме и изпилкването на спид контролера, което означава, че той пък от своя страна успя да се свърже към приемника. Започваме свързването към моторите. Червената точка плюс на мотора, останалата е минус. Свързваме червеното към минуса и червения към плюса. Подаваме леко джойстика напред. Виждаме, че започва бавно, нормално движение на мотора. Продължаваме да увеличаваме. Продължава да се увеличават обороти на мотора до максимални обороти на мотора. Връщаме. В момента е в неутрално положение джойстика по средата точно.
Подаваме джойстика надолу, мотора започва да се върти в обратна посока, т.е. вече сме в режим реверс на двигателя. Тук отново променът на оборотите става доста плавно. Както виждаме, Speed Controller подава доста бавни обороти на мотора, а и мотора е по-бавно оборотен, което е много подходящо за използването и на тези мотори за лодки за захранка. Понеже при бавни обороти няма толкова много дигане на шум и са много по-ефективни. Отново включваме, увеличаваме оборотите, спираме. Свързваме и другия мотор, за да направим един тест на Speed Controller, да видим дали ще има загряване при свързването към два мотора и евентуалната им работа. Ставаме така 5-10 минути, за да видим има ли някакво наличие на загряване на радиатора. След 10 минути сме отново тук, за да проверим има ли загряване на радиатора при работа на двата мотора на максимален режим. Радиатора е изцяло студен, няма никакви признаци на загряване. В момента сме изключили и вентилатора, който е разположен отгоре над радиатора. Желателно е, в смисъл не желателно е, а е като съвет при използването на лодка за захранка с такива мотори, вентилатора да бъде спрян, понеже има допълнителна консумация и намалява живота на акумулатора. Намаляме оборотите. Двата двигателя продължава намалянето, виждаме колко бавни обороти има. Спираме движението на двата двигателя, даваме реверс, обръщаме положението на движението и отново в максимален режим. Двигателите са доста мощни и могат да бъдат използвани на висок клас лодка с по-големи размери. На пипане с пръсти е невъзможно да бъдат спряни моторите. В средни режими, а в високи режими още по-невъзможно. Спираме Speed Controller, спираме управлението.